точно половин година беше необходима на феновете на групата Рядка порода да качи до върха в нашата класация единственото си официално видео до момента. Те упорито и методично мобилизираха своите фенове и парчето им The End вече е номер 1. Здравейте, ние сме група Рядка порода, се казвам Стан, вокала на групата, това е Явор, китари, това е Росен Паскулов Смит на барабани и това е нашият нов басист Тони. На сцена все още не сме излизали в този състав изобщо, тъй като с Тони, с басиста, сме от съвсем скоро. И нещата така се случиха, разделихме се с предишното басистче. Сашко, здрасти, жив и здрав да си. Ние продължаваме просто напред с новото попълнение и нещата се получават много добре. Добре, кога ще е първото участие на Рядка порода в този състав? Мисля, че през април. За сега в момента първо ще отрепетираме всичко старо, което сме правили преди с него. И ще представим нови парчета, но само на живо, иначе нов запис може да се очаква тази година със сигурност, до края на тази година. Как изобщо се стигна до видеото The End, след като е ясно, че не сте от милионерските групи? Ами и трудно и лесно. Зависи от коя гледна точка се погледне. Принципно парчето, първо записахме парчето. Клипа се роди след това благодарение на един специален човек, може би Смити трябва да каже нещо повече по въпроса. Тук помогна един наш приятел, който се казва Петър Вълов. Здрасти, Петю, да си жив и здрасти ти. И това е положението. Просто миналата година по това време, януари месец, го записахме, малко по-късно се монтира и някъде пролета на миналата година беше готов. Развъртяхме го насам и ето какво е положението сега. С няколко думи този клип се направи буквално с мерак и чувство за хумор. И една препоръка лично от мен. В следващото ви видео, което и да е то, да дадете малко повече от половин секунда време, ефирно време на моя приятел Давид от Кюстендил. Представям, ще го направим. Каква е ролята му в това видео? Ами всъщност нашата идея за видеото беше да представим 7-8 различни типажа персонажа от хора, които да са доста различни. Накратко ставаше въпрос за различни хора, които се различават, мисъл, главно по, да, както каза той, пол, раса, размери и всеки един от тях носи табелка с отделна част от текста.
хит номер 1 в класацията Ново 10+2 за февруари 2013 година. The End и Рядка порода. Парче като за финал.